Съхранявай храната свежо, без пластмаса. Восъчните опаковки за храна са устойчива и многократна алтернатива на опаковъчното фолио, алуминиевото фолио и пластмасата. Те се изработват от 100% естествени материали. Дишащият слой от натурален пчелен восък пази хрупкавостта и аромата, вместо да задушава храната. Ще ти спестят толкова много време. За секунди оформяш капаче на купата или половинката авокадо и го слагаш в хладилника. Още на следващия ден ще забележиш по-свежа храна, а и по-малко отпадъци. А и са толкова лесни за употреба. Затопляш с ръце от 5 до 10 секунди, прилепваш и готово. А най-хубавото е, че са дълготрайни. Една опаковка може да се използва до година, като заменя десетки ролки фолио, пликове за еднократна употреба и пластмасови кутии. Само с леко измиване и грижа тя запазва своята форма, цвят и ефективност. И не на последно място са и толкова красиви. Със своите модерни десени и натурално усещане, восъчните опаковки превръщат съхранението на храна в стилен ритуал. Подходящи са както за дома, така и за подарък. Малък жест на екоелегантност.